Здравейте, фенове на Шляс! Дано има такива. Благодарение на вас спечелихме 5-то място в VBOX 7. И ни бяха преведени 50 лева. Най-лесното беше да ги изпием още същата вечер. Но решихме да ги инвестираме в нещо по-добро. Или по-точно благотворителност. Така пътуваме към град Добрич. Нашия колега ще ви обясни повече за нашата идея. Здравейте, казвам се Живко Хинев. Както каза колегата ми, тези пари ще ги дадем за благотворителност. Приготвили сме дрехи и ще купим някои неща, които ще раздадем на бездомни хора. Повечето от вас ще кажат, че 50 лева не са нищо. Даже с тези 50 лева не може да изкарате една приятна дискотека. Но ние ще покажем, че с 50 лева може да се направи много и да се върнат много усмивки. Ние сме на центъра в Добрич, сега отиваме към един от новото музиканти, но дадем нашите неща. Подаръци към вас. Затова едно парче пица. Замисля едно парче пица. Затова е. Ако с главия си, нали? Няма кетчуп, но не знам, предполагам ще ти хареса. Ето един шоколад. Шоколад. И една пениска. Предполагам ще ти хареса. Вие откъде сте? Аз съм родом от Добрица. Добрица? Че Силистра живея. Така е. Бях във Франция 5 дена, се върнах. И в момента с това се скравате прехраната, така ли? Няма работа за мен. На колко години сте? На 39 съм година. Ние така реших да помогнем на хората, които са на не е много, обаче поне... Няма нищо, защото нямам къща. Нямаш, къде живееш? Баща ми живее в нас в село. Кое село? Абрит. Не го знам. Село Абрит, Кошареното. Да. Има един голям. Язовир има, да. Обаче гледам да се скарам прекраната, иначе, нали знаете, кръжбата не е хубаво. Не е хубаво. Правилно е по-добре. Как е? Дават ли? Сега добър. Още... Надявам се, че ви харесаха нашите награди. Пожелавам ви успех. Чао. Лек ден. Чао. Чао, чао. Интернет ли ви иска? В клипче иска да направим. Не ви преча, нали? Не. Искам да видя нещо по... Ако изпей нещо. Твое. Да. И го правим като филм ще го правим, разбираш? За свирката на свирката. Благодаря. Чао. Много успех в живота. Дано се оправиш. Добър ден, господин. Ще ми обърнете ли малко внимание? Да. Правим една благотворителна цел. Ние сме правим клипчета, искам да помогнем на хората. И иска да ви подарим една дреха и един шоколад. Пица едете ли? Едно парче. Няма кетчуп, не знам. Ние сме на свободно начало. Да, просто решихме да направим. Една усмивка от хората. Значи не е много. Да, благодаря. Ще надявам, че станете доволни. С това ли се занимавате? На колко години сте? 49. Да, добре сте. Труден живот вече. Добре, благодаря. Знам, ще не бъдем снимани. Лек ден. Seems like everybody's got a price. I wonder how they sleep at night. When the sale comes first and the truth comes second, just stop for a minute and
Искате ли един шоколад? Шоколад с една тениска. Ако желаете, едно парче пица. Гладен ли сте? Заповядайте. Това салфетката да правите си. Аз ще ви добавя. Заповядайте. Няма кишка неза. На колко години сте? 53. 56. Нищо не работите? Няма работа. Заповядайте да хапнете. Чао, леди. Чао. Това е една пеница. Да нося здраве, един шоколад. Едно парче пица. Салфетките къде са? На колко години? Давай, би салфетка, забравих. Да това е едно парче пица. Колко години работиш като стаж? Ето за Колко години работиш? 25 години. Да, трябва да има работа. Добре, чао. Чао, благодаря. Заповядай на тениска, да се носи със здраве. Един шоколад и едно парче пица. Цял живот да носи здраве. Заповядай. Аз съм ти. На колко години си? Да си жив и здрав. Ти сега взимаш ли? Да. Колко пари? Как ти ще ми вземат? Кой ще я вземе? Кой ти я взема? Някой друг? Някой друг? Ти я взема? Да. Кой? Нямаше. Теб. Стеф. Как Стеф ти я взема? Тьоко. Дава ли тя на тебе? О, дава ми. Дава ти я. Чао. Леди. Да. Взимай, каза. Взимай. Чао. Ай. Един ти да роди чоп. Заповядай на тениска един шоколад. Ето, заправи да следиш. Заправи се, че. Това правиш. Здравствуйте. Заповядам един малко ярък към вас. Един шоколад и един случай. Да се може да се прави. Едно парче пица. Не е много, ама сърце. Да. Леген. Ти цигари леги намираш, бе? Не си пиваш. Леко е пушенето. Аз не пуша. Виж колко се пуша. Движение. Леген. Чао. Ти са салфетка. Не, няма. Ето ти тениска, ника сега ще един шоколад. Да си носи със здраве.